Катастрофирах дрона, майка за небе. Ма козичка. Козичка. И умираме след 3, 2, 1. Дай му! Върти бе! Виждаш ли шрек? А ти искаш да умираш. Не да умираш. Помни къде сме, брат. Най-са. Жестоко. Другареш рек и тръгваме по асфалта от опътче навътре Стара планина. Има снежец и не е за МТБ. Затова ще по асфалтиме малко. Между селски асфалт. Батуля. Има и чешмал хляво. Ето и един колега колездач, даже и колешка. Добър ден. Е тук наляво и нагоре. Старта на Джуренец Квест. Много приятно стезание. А е тук в реката долу съм капал шрек. След едно от тях, защото все има лош късмет това стезание и се учва на едно време. Камото се не знае. Иначе е от тук. Почва бирчето. Нагоре по камик. Още една шишмичка. Как те захлупват планините отстрани. Много красиво. Къща за гости. Ряката, басенчето, беседката. Абе, не е лошо. Оп, шишмичка. Величка.
Яко е. Бакьо или Бакьо. Дрене е цъфно. Найса! Жестоко! Пътя. Так. И отиваме на другата страна и продължаваме. Искам да тествам и на Garmin софтуер за добавяне на данни. Струи ми се, че има някои интересни опции. Затова да направя една интервалка сега и да излепя данните. 12 минути на темпо и 3 минути на мирачка след това. Готови? Старт! Това паметник на връщане, а? Това снег, докато публикувам клипа и то ще се е стопил. И умиране след 3, 2, 1. Дай му! Гоя. Ние сме дяволница. Проба. Можем да говориме. Трудна работа. Навлизаме в ябланица. Все едно карам в Алпите, бе. От всякъде сняг. Асфалта сух. Яко. Много приятно. За сетивата. Добър ден! Добър ден! Нас не да гонят! Чека стане човек. Виждаш ли, Шрек? Мога да те водя на добри места. А ти искаш да умираш. Не да умираш. Помни къде сме, бате. Супер. Майка му стара, бе. Айде са втори дубъл, без да псуваш. Топа не ми идва. Върти тога. А най-хубавото на цялата тази вратка е, че през цялото време наклона е леко нагоре. Леко. Тук там има няколко скачалки. 3-4% изправя повечко. Докато цяло е леко нагоре. И човек си кара, докато му писне. Или докато си измори. След това обръща надолу и надолу, дали по-лесно. Пак се върти, дедно. По-лесно. Thank you.
Айде. Да се нафърляме друго, не знам какво успехме да направим. Ами още ето това е. Тук стигаме една хижа или какво беше. Нещо си, няма значение, ловен дом. След това. От тук има път и се катери нагоре, коме мине. Пътя фаща. А това натам, мисля, че към хижа Мургаш може да излезе. Стига толкова, асфалта свършва реално. Обръщаме. И по същите приятни пътечки се прибираме. Може да се удължи и да угоя малко, ама нещо ме мързи. Паметника! Щех да спирам, ама че изгори сегмент. Е го там, ако искате го гледайте. А ти върти, моето момче, бе! Върти, бе! Добре, покарахме, понатегнахме се, приятно, красиво и примерно е тук накрая, мога да завършите с една кръчма, да хапнете нещо, изпиете една бира. Аз няма да го правя, за да уважа карантината, а нещото. Съм отявлен социопат. Ите така те! Катастрофирах дрона, майка му мръсана, бе! Аз съм... Ма козичка! Козичка! Шума има. Намери го бе! Намери го бе! Намери го бе! Браве, браве, момче! Браве! Не мога повярвам. Вече бях почнал се отчаявам. Пътя, виждате ли го къде е? На майната си. Сега нех си трябва да слезем. И дано колелото ми е там. Принципно трябва да се намира по-лесно, ама некой тъпак трябва да му е направил GPS-а преди това. Аз съм волна козичка. Къде се качих? Ох, бе. Загубенях съм от там, бе. Колелото е там. Къде да се шуснем са? Всичко е стръмно на страх. Тук някъде се качих.
ще мога да слеза. Ми, да речем, че ще мога. Все някак си. Така. С приплъзване. Пилот-аматьор.